Добре дошъл в «Време за ужаси». Ако обичаш историите, които не ти дават да заспиш, абонирай се, харесай това видео и сподели с приятели, защото понякога усмивката, която виждаш в тъмното, не е човешка. Мартин беше човек, който не вярваше в нищо свръхестествено. Работеше като нощен пазач в стара фабрика на края на града, сграда от миналия век, изоставена и тиха. Освен когато вятърът не свиреше между счупените прозорци, там беше сам. Всяка нощ от полунощ до 6 сутринта, единственото му утешение беше радиото и чаша горчиво кафе, но една вечер, когато освети дългия коридор с фенера си, забеляза нещо странно. Отражение на лице в стъклото на вратата. Лице, което се усмихваше, само че нямаше никого отсреща. Сигурно въображението ми пак полудява, засмя се нервно той и продължи, но докато се отдалечаваше, чу нещо, което го накара да замръзне. Тихо хихикане, идващо от стената. Следващата нощ беше по-лоша. В същия коридор, когато мина покрай металните шкафове, забеляза, че един от тях е отворен, вътре, само прах и ръждясала каска, но по вратата отвътре имаше отпечатък от нещо като усмивка. Издълбана в метала, той затвори шкафа и го заключи, но звукът на смях продължи, сякаш фабриката се забавляваше с него. Третата нощ беше най-дългата. В 3 часа и 7 минути светлините премигнаха. Радиото започна да пука, после се включи само. Не се обръщай, той вече е тук. Мартин се обърна, на 10 метра зад него. В края на коридора стоеше мъж в работнически гащеризон, лицето му, невидимо в сянката, само едно нещо се виждаше ясно – усмивката, широка. Прекалено широка, тя не беше нарисувана от радост, беше нарязана в кожата. Мартин изкръща и побягна, но където и да се обърнеше, виждаше същата усмивка, в отражението на прозореца, в огледалото в банята, в черния екран на монитора. В 4 часа радиото отново се включи само, когато се усмихне. Не гледай в очите му, защото тогава ще си следващият. Мартин хвърли радиото, изтича навън и се закле повече никога да не се върне, но на следващия ден, когато дневната смяна влезе във фабриката, го намериха. Седнал до машините, очите му бяха отворени, устните, разтеглени в широка усмивка. Никой не знаеше как е умрял, но на стената зад него имаше надпис: «Сега аз пазя тук». Ако тази история те накара да се огледаш в отражението си, не забравяй да харесаш, споделиш и се абонираш за канала «Време за ужаси», защото следващия път, когато видиш усмивка в тъмното, може би няма да е твоята.